Да, работила е като компаньонка и какво толкова? Нали това е било преди? Нашите какво толкова вдигат пара за това? Не е ли въпросът, че ние се обичаме с нея? Това е. Тя също съжалява за миналото си. Оказва се, че... Чака да си направя спин тест. Те са ненормални. Както и да показах им спин теста отрицателен, мислих си, че това ще ги успокои, а те почнаха да дуднат още повече. Какъв тип, с когото Вероника имала вземане-даване преди, дойде в дискотеката и почна нещо да я дразни. Станах да я защитя и майка ми малко драматизира. Една скъсана блуза, какво толкова? Мари... Майко, стига, какви сте глупости? Не съм били! Що обиждате? Какво ви е направила? Майка ми и баща ми отдавна са забравили какво е да си влюбен. Обичам Вероника и ще бъда с нея, каквото и да стане. Какво значение има миналото й? Не е ли най-важно, че тя сама е разбрала грешката си? Татко, това е Вероника. Аз се поканих, тя е с мен. Чакай малко, чакай, ние сме едно цяло. Каквото искате да кажете на мен, ще го кажете пред нея. Филипе! Тя е част от семейството също. Добре, тогава ще... Моля те. Не. Или как се държаха току-що с Вероника? Когато почнаха да й викат, аз напроче щях да потъна в земята от срам. Не мога да повярвам, че това са моите майка и баща. Тя знаеше, че ще стане така и аз все пак настоявах да дойдем. Може би аз съм виновен, не знам. Разбрахме, че се... Тази вечер има шоу, няма да го пропусна. До сега не съм пропускал нито едно нейно шоу. Няма да... Вероника. Вероника, няма... Тази никаквица е моя гадже. Никакво гадже не е. Майка ли ти изпрати тук? Нямаш работа с нея! Нищо не става. Как ти каза, че ще свършиш в 2, гледай, до сутринта киса. Нищо. На училище ще ходя. Ти си без На нас. училище съм аз. Щеше ми се да се преберем по-рано и да прекараме нощта заедно, но тя не спря да танцува до сутринта. Все пак така се изкарва парите. А за истерите на баща ми хищ не ми пука. Няма да стане това, което те искат. Нищо, просто не съм спал цяла нощ. Тръгвам се. Трябва да говоря с Вероника. Мислех си, че ги е зарязала тия работи, ама сега като го видях това клипче ми стана адски тъпо. Тука. Кой беше той? Какво искаше тук? Защо ти дава пари? Какво си правила вчера? Сигурна ли си, че танцуваш? Да, убедена съм. Защото с нощи бях в заведението и те видях да се ленци с краката на един. Така ли? Нали беше казала, че спираш да се занимаваш с тия работи? Защо се държиш като... Издразих се на това видео много, но много повече се издразих, когато с нощи я видях какво прави в бара. Добре, че охраната ме спря, защото ще да стане голям проблем. Тя сама ми беше казала, че е престанала с тия простоти. Нищо не се е случило. Нищо не се е случило. Скъсахме с Вероника. Доволна ли си? Нали това искахте? Какво ще видя? Вас изобщо какво ви интересува за мен, кое е по-добре? Вас ви интересува какво ще кажат другите хора? Се побъркам без Вероника. Непрекъснато мисля за нея. А майка ми, само аз нали ти казах? И какво като си ми казала? Може би аз съм виновен, не знам. Но това не боли по-малко. Моля те, остави ме. Добре. Да, мамо, помни. Ти нали се опитваш да ни сватосат нещо? Майка ти какво ти казва на тебе? Аз искам, така ли? Да. Че ти си искала да дойдеш също. Колко са смешни. Аз сигурно ще чакат да се целунем. Да. Ловка работа. Майка ми да тръгне да ме сватоса с приятелки от детството. Не, че Даниела не е симпатично момиче, но нищо не може да се сравнява с Вероника за мен. Тия хора тотално полудяха. Майка ми да звъни от моя скайп на Вероника и да я кара да скъсаме. Това вече е ненормално. Майка ми! Майко! Какво, Филипчо? Не те ли е срам, бе? За кое? Не те ли е срам да звъниш на Вероника от моя скайп и да я караш да скъсаме? Ама ти не разбра ли, че ние вече с нея не се виждаме? И затова си виновна точно ти и баща ми. Много ми се повръща от вас. Тък му се канех да звъна на Вероника и да й кажа колко съжалявам и в този момент тя ми се обади. И като ми каза какви ги е наговорила майка ми, направо полудях. Много съжалявам, че позволих на родителите ми да застанат между нас двамата. Съжалявам за това, че се скарахме. И аз много те обичам. И ти на мен. Вероника, ще да се оженим. Защо не? Не ме интересуват нашите. Нали искаш да сме заедно? Нали ме обичаш? Хайде да се оженим. И ще имаме деца. И ще живеем щастливо. Много те обичам, извинявай. Няма да се повтаря, обещавам ти. Сигурен съм, че постъпвам правилно. Дали съм на 16 или на 30 години, Вероника е жената, за която винаги съм мечтал. Не ме интересува какво мислят майка ми и баща ми. Ние с нея ще се оженим. Това е положението. На какво те прилича? Събирам си багажа, отивам да живея при Вероника. Съвсем момченце, мъж на 16 години. Казвам! Освобождавам виза. Отивам да живея при Вероника. И ако искате да знаете, ние ще се оженим. Да, много. Да, какви документи ще ни трябват? На 16. Не. Те никой няма да разрешат, няма да... И отцът. Благодаря, няма да стане. Отвратителна работа. Сега някакъв съд трябва да решава дали може да се оженим с нея или не. Откъде на къде съд ще решава дали обичам някого или не? Защото се обичаме много и това е единствения начин да бъда малко
Независимо от моите родители. Не сте съгласни. Въобще не са съгласни. Да. Какви важни? Не. Чакай, знаеш, че във фитнеса, където ходя, мисля, че търсите рецепционистка. Може там да опиташ, ако искаш. Моля те, това е единствения начин да бъдем заедно. Така и майка ми и баща ми ще се съгласят също. Нека поне да пробваме, моля те. Хайде, Рони, моля. Вече започвам да си мисля, че всичко е срещу нас. Системата, закона. И какво като съм на 16 години, нали се обичаме? И аз те обичам, Рони. Много се радвам, че си намери нормална работа. По-добре е тук, отколкото някакви чичковци да те опипват цяла нощ, нали? Ще ми не след училище. Чао! Сигурен съм, че Рони ще се справи с новата работа. Тук поне няма нужда да се съблича. С нашите не съм се чувал от няколко дена, но дано се поуспокоят, като разберат, че вече е почнала нова работа. Прибирам се вкъщи, при Вероника. Моля те! Беше ли болна, като ми удареше, Мара? Трябваше да помислите малко да опознаете Вероника, после да говорите. Тя не е мърла, сменила си работата, вече не танцува. Не, ви никой няма да се оправите. Отново се убедих, че не мога да очаквам подкрепа от майка ми и баща ми. Опитах се да кажа на баща ми за новата работа на Вероника, но той дори не иска да чуе. Той се е свикнал да е неговото, но този път няма да стане. Няма гликват се. Добре, виж. Право да влезеш в моя дом. С мене веднага. Ако обичаш, ти си малко. Прекалено, стига. Тук без тебе, ти си малко. Моля те, стани. Тази никакви искаш да ми бъде жена. Тук без тебе. Ако Съдът ще реши всичко. Съдът ще реши всичко. С мене, не. Мамо, излизай. Беше отвратително. Майка ми дойде, почна да крещи, да вика, да обижда. Изглежда няма да мога да променя мнението на родителите ми. Дано поне съда е на наша страна. Няма да стане, мамо. Нека да седнем да поговорим. Вече съм го решил. Ами ако е така, ще ми разрешите да се оженя. Няма да обиждаш така. Грешка си, мисли. Дано съда реши в наша полза. Ако ни позволят да се оженим, нашите вече нищо не могат да направят. Или аз пак се връщам при тях. Ако остави ме. Вие се прибирате вкъщи. Прибери се вкъщи, ти видях. Ще остана. Приятно ме, че стана така. Откъде на къде съдът ще решава дали се обичаме или не? И баща ми там да ме излага насред улицата, да ме унижава, да ме дърпа. Какво значи някакъв подпис на някаква хартийка? В началото никой не вярваше в нашата връзка, нито родителите ми, нито моите съученици. Но ще видите, ние с Вероника ще станем страхотно семейство и ще бъдем заедно завинаги.